Айде сега. Давай сега. Къде са топките? Топките там. Айде донеси топките. Тежките топки. Я вижте какъв дядо Коледа има. Давай-ка напред, бе, мама! Кой изпусна всички топки, бе? Я иди да донесеш там да я без топки, виж къде съм. Там на бюджето има две топки. Я ги донесе. Да ги сложи ми тази на пъда. Защото всичките ще ги свадили до една лучка. И 600 милиарда евро, за да може следващата година и половина да реализира амбициозния Браво! Айде, давай сега кладърче. Давай кладърче и да закачаме топчетата. Давай там кладърче, давай топче. Чакай да сложим тук първо една справа. Да сложим, че... Путин наистина е най-популярният, най-опитният и най-успешният политик в съвременна Русия. Сега ще сложим една скобичка, като разсипим снега, ще изпада всичко на това много малко. Една по-голяма. По-голяма? По-голяма ли е? Нормата. Другия вариант е това. Да Айде, сега е така като го сложим, надолу по телхата. След смъртта на възрождение Никола на 19 ноември незабавно е образувано досъдебно производство по случая. Айде, ти слагай елхата. Как се взема? Какво мама? Как се взема сата? Ето тук, мама. Бързо. Браво на детенцето, браво. Хайде, готово. Айде, давай сега топче, давай кладърче, да закачаме. Айде, виж тук колко много топки има. Къде ще ги отворим, бе, мама? Има, да. Чакай, аз ще ги отворя. Чакай, че ще ги щупиш. Ето виж. Давам си
На те да ти кажа, трябваше най-накрая, защото са много манинки, мамо. Айде, давай сега тези да слагаме. Това помещение имитира домашната среда. Целта е в началото на родилния процес жените да се раздвижат и да свалят стреса преди да стигнат до болничното легло. Басейна, за да може в топлата вода да се отпусне жената, да релаксира, да се справи с болката. Въжета се, да може Тук липсва горничката. Важно за успешния завършек, но медиците рядко се сещат за това, казват експертите. Първо трябва да ги изкарате от леглото, да ги накарате да се движат. Понякога те имат нужда от подобни съоръжения, за да